Okay. Аспекти, само за любов. Любовта корен няма. Идва и цъфти в човешката душа. Какво бих била без нея? Сирота, самотница, скършен ствол. А тя е ароматна билка, уха е нежно, тръпнещо, галещо, упойващо. Човекът купнее. Цялата съм любов и светлина, в опиянение, омагиосана, бяла лилия, пея и я възхвалявам. Дето бъркам, това е от притеснение да чакам до сега да стана. Моля да ме извините. Капката, стой бе за теб, ако изтворение. Прав ще мислиш. Не те назовавам в молитви. Не те викам. Не те нося в сърцето си. Но защо не мога да те забравя? Капка да остане само в моята любов, в нея ще си ти. С високо вдигнато чело, безстрашна и горда, ще върви към свободата си. Прострява ръце към съвършенството, водено от светлия разум, но скрила по тайното кътче на сърцето си тебе. И едно за наказание, чай, още едно ще ви прочета. Това ще бъде за всички, които не бяхте миналия път и не сте го чували, което аз си обичам. То моя се работа, ама както да е. Сега, на ухо. Аз съм нарисувана вода, като си положено си да рисува. Неспирно тека, защото съм свобода. Аз съм мед и вино, не ме търси фрими. Аз съм гора есенна, в накит от злато. Аз съм кихлибарено лято. Аз съм ладия оцеляла в бурите на живота. Дописвам последната нота. И само за мен отгоре звездите третят. Обличат мечтите ми в плът. Аз съм разтворена книга. Разчети ме. Е, и една сълзица стига. Чуй, прожектвам ти моя обет. Цял животът да коленичи пред мен, той не би бил пълен без теб.